И здравейте! Ето, в момента сме вече на първия магазин, Бизим. То е като нашето метро. И тук искат обаче документ за самоличност, за да могат да въведат за фактурка. Да. И чето се хвърля хихото вече изпито. Да. Вземе, да. Да, то тук е гръб. Айде, сладкори. Чакай да ги хората. Да поим това. Сладкори, дъвки. Унил. Да. Яйца не обичат дъвки. Обича, аз искам тъмни си не тя, но това няма. Дето ми е в колата. Има с диня. Орео. Орео. Цената показвам. Да. Тия са холекти. Мляко. Колко процент е това? Не, аз ще взема от Мигруса мляко. 1,50. Вече 1 кг. Да. Ето цената на количките. 1 литър. 330 кен. 500. 52,5. 1 литър. Тяхната кола. Ей, тук е малки. Хипи ли беше? Мириндички, швечета. Спрайчета, панти. Панти, а? Да, виска трябва, че бъде да я взема. Давай. Тук има пишмания. Около че. Все как вы можете тут описать. Видишь, у меня капа там, да? Рафалса. Чипса. Доритоза. Който обича. Малко лютичко. За който обича. Не, те са горе. От другата страна е всичко. Не, мисълта ми е укопна. Което на нас не трябва. Да. Я да видим каймачето сега. Виж каймачето. Ето го каймака на ячим. 77 лири и 3 кг. Който и ти дето гъстото. И чим трябва да е добро, не? А 51,92 кг. Да. Каймака. Ага. То пише, че има някакво авантаж. Там нещо спонтово. Обаче не знам, предния път не го харесах, защото имаше само отгоре малко каймачи, то се е йогурт. Общо взето. Кисъл мляко. Да. Ами не. Така че мисля, че този път ще пропуснем. Ще търсим в Мигруса някой друго. Мигруса. Каймачи. Това е масло. Маргарин. Маргарин и масло, наистина. Ето това е най-хубавото на Умур. Ето това. На което? Това. А, умур. Ето това. Да. Да. Уникално. Колко е 62,70? Да. 6,30. В момента е на промоция е на 59,95. А ти какво е? За джунери. Питки за джунери. Да? 6,30. Какво мога да е правил? Джунери. Слагаш месото, завиваш, пържени картофки и става джунерич. Джунерич, как я премерпах? И това са лимонадките, малките, 200 мл, 4,20. Ягодки има, зелена ябълка, капини. Общо взето на всеки каквото му харесва.
Ето тук са студените чаечета, лептончетата, 11.50 е бройчетата. Плюс тя и той 11.50. Големия Red Bull е 28.90. Средния е 22.90. Малкия е 17.50. Има фраско. Та добре ли има майка на 1950? Това шока по принцип са по-хубави. Сокчетата 18.90. Карашек, да. Ама не знам кой да взема. Кой взема? Ми карашек взимаме ние най-много. Има и дори на 16.95, този е на 290. Ето тук пластмасовите чашки. Тук имаш такова. А, макаронките? Да. Покажи на хората макаронките, никакво. Тук супичките, подправките. Сол. Показваш, да? Ето ги тук. 10.90 са малките половин килограмови. Троши, кисели краставички. Доматен соус. Ето този е много хубав. Ето ги спагетите големите. 5 кг пакети. И големите макарони на 105 лири е големия 5 кг в пакет. А тук са малките пакетчета. Ето 10.90 е малкия пакет. Има всякакви видове. Макарони, спагети, кое каквото му е сладко. Спагетки има от полуготовите на 4 лири, пакет има на 32.25, на 6.50, на 250 по-големи. Тези пък са в чашка. Захарта, който се интересува, 66.50 на килограма или 6.60 на килограма. Чебол 79.50. Яко трафедното. 10 пакетчета, 27.90. Памперси, за който се интересува. Малфикса. Слипито. На памперс гащичките.
139 tuvalet kağıdı. Mokri kırpıçki. Ha, 141'miş. Ben de 142. Има мокър кърпички от стъкна фамилия 16-90-69 има лилавите 90 броя и обвинените пак 90 броя за 16-90. Тук също има и оксините най-вероятно ще си взимем един от всички да пробваме. Това е кухненската ролка. 12 броя, 91,90. На папията 74,96 броя. Туалетната хартия на сол. 152,90. Фамилията 32 рула, 141,99. А 400 рула на фамилията пак 172,90. Ето тук отново всичките. Ароматизатори за вкъщи, за автомобил. Тук за домакинството гъби. Ето таблетките финиш. Планки 179,95 с 72 броя. Едно то пише, но те ако купуваш 3 опаковки. Ето тук са препаратите за ламинат. Ето това. Ето това тук. Това тук е най-хубавият препарат за котлен камък. Това разтваря абсолютно всичко. Ами имаш един магазин, той дето отвънка, който той на него ще има. Дето спирахме отвънка да купуваме. Да. Помни се, ето го арел отечния, бе. Много малък. Това е две прани. Това е две прани. Аз искам да взема голяма. Има ли по-големи някъде? Не може и да има. Има бе, 40 трябва да има, бе. Ето арчето е бенината. Ще взема, бе. Аз ще взема. Аз си унифутител, ще взема голяма. Това ще ли може да взема. Не се бъркаш по своите качества. Ето ви тук е лисовете. Ето ги верни очетата. Бинго! Перо. Кой беше хубавия омопотител? Белия вернил, обаче тук не няма. Белия го виждам, да. Няма чисто бялата е? Да, чисто бяло е, отпреди. Тоест не е долу? Не, омоша 51,90. Тоест какъв е? Тоест не е той долу, бе? Не. Сполко нагоре. Но бе, те иначе не бих, няма къде да. Той в оня, нали ще отидем, дето отвънка имаше паркинг, дето даха промоция. Съедния път там до училището го видиш. Дето даха ягоди на лапята, на лапята ли даха ягоди там с собственика отвънка. То не е ли туграта? Да, тугра, тугра. Туграта, туграта. Който и тако, той да обикаля, да не обикалям, той ще един лев разликата браснява. Шампуан на глис. Ма да има поне от големи 49,95. От 2 литра и 200. Взема 2. Лера 79,95. Зинския клер 67,25. За 2 лера. Ама пак е на добра цена, голямата ще и... По-малките разновидности. Аз се купя на 1,18 лира. Ето. Така от 2 лира. Днеска сме погадата.
29. Актуални цени 29 евро, да? Да, актуални. Ту паста за зъби. Боя за коса. Оралби. Дужгиловите. Даре, бе, слагам ти, че не се няма да се правим. Аз пера си инстаграм. Изключни стъпони на бюро, на салон, на пас, на ферус. Ами, мислям това да е от този магазин. Ще се включваме пак след малко. До после. И айде да позаредим вече малко бензин на сиянчето. Да. Ето ви пауъра с подобрителя, който е 20,84. Е, сега ще видим какво ще съберем. Ще го проследим. Казахме за 800 лири. Не знам дали ще ги събере. Би трябва да ги се надяваме. Кажи това. Кое? Реклама. Реклама, ще да. Днеска ние сме повече извън кадър, както искате хора да ходим на Турция. Днеска и децата ги няма. И днеска държим на това. Аз казах над 100 харесвания, преди път имам към 80 харесвания. Да. Искам над 100 харесвания този път. Тези клипчета. Не знам колко ще бъдат, за 2 или 3 ще видим. Как видиш на бензин, Сабо? Да. Ще ги вземем, Баявка главна е била. Тамам. Тя не можа да ги вземе за валетата. Не можа да ги вземе, тя да пълня ми канатите. Да. Или просто спря, почна по-бавно зарежда накрая, според мен. Не, тя е 40 литра. Окей, видиш. Ами е това е. 8390. Да. Айде до после. Ето ни, вече в Мигрос. Бившата кипа. Предния път пак си на мутика. Да. Получах ми на тази тях, че снимал се едно в музей. Пилешкото. Ето перволчето е на промоция в момента. 73,90. Ето го. Това е за 50 пранета. Ето всичките перволи са намалени. 73,90 с карта на Мигрос. Ето го бингото 111,90. Йомуша 97,90. Омото е намалено на 111,92. Ринсото 92,90. Ариела снимайте. Ариела, да, 60 лили трябваше да е това. Да, 59, 18, 16 пранета. Ето 59, 18 за цветно има, за черно има. А за 29 пранета също е намален на 92 лири. 9. Да. Алото. За любителите на нефтични. Ето Омо, 7 кг и половина за 50 пранета, 194,90. Този е 147,92. Ауто, а Ариела 129,80. Скара. Ето го Персила, 6 кг и половина, 128,90. Омо Актив Оксиджен 135,90 с карта. Другия цветния персил 5 кг 33 пранета 113,90. Не. Прах за пране това перво, да. Тук е къде ви е столчетата, е? Ами някъде навътре. Ето ви там е столчетата. А, да, ето тук. Да. Бяха 5,50. Да. Ние в брошурата си харесахме по някои неща и сега ще си изберем.
Ще си харесаме, ще видим. Не знам и аз. А, ето спънти. Да. Ето ти гледаш. Ето ги, да. Ето ги. Ето, изкъсваме обаче, това ми не кив. Да, ще вземем някакъв друг. Ето. Да, да, да. Той за това може би е останало. А, ние има още един зелен. Сега ще го видим. А, то си е окей. Аз ще мога да седна така. Това, когато ходите за рибка, е перфектно. Чакай, че не мога да се отдалече. Еми, зеленкото ще бъде за мен в такъв случай. Хайде да видя някой синичко за мен. О, много мръсен той е. Ще търся друг. Имам варианти. А, ето, перфект за майши. Чакай да видя и тос. О, малко на цапа. Да, тос ще и моя. Добре, айде да взимаме тос. В момента са на промоция, ето 44,90 лири. 4,50. Ами, да, който е взел мерка на... В Сливен в момента лирата е 0,0955. Да. Ето поне има мигрос, колкото искаш. А, мигрос е да. Ето тук книжки за отцветяване, за четене. Да. Ето 15 лири за колко? Да пише тук букви, цифричките, да смята. Но лошото е, че са на турски, а той турски не разбира. Така че, ето ми ще виж харесах на колко подаръче, обаче точно това сега обяснявам, че е на турски и той не разбира. А виж на Ачо трябва да му вземем ето това, но... Историята на Гризман. Да, но лошото е, че ще пише на турски най-вероятно, да. Но моля го малко на заведе. А, ето това е. Кой е? Защо така ме зарепявате? Какво перво е? Е българския прах. Ето колко. Списания има, детски списания, ето. Ето за първи клас. За отцветяване. Ето. Ето тук вече са комплектите за ученици. А колко тук са учите? Да. Ето сметало за първи клас. Има още малко време до първи клас. А, виж на колко му хареса? Какво му хареса на колко? Ето го. А, не. Колко е нисичък за това нещичко си още. Е, значи кокито, това е след 2 години. Ето това е за коки, и там отсреща. Да. Манинкото. И сме му, той вече... Дремничкото. А, само, че не е това, защото това е детското женско, а ето това е мъжкото. Да, вижте, са такива полявата. Да. А тази какво не може препарати? Да, торф. Торф? Да. Не, не, торф. Ето, за който се интересува. Тук е по-ефтин, така да го кажем, айде. Така, продължаваме нататък. О, тук е мястото на играчките. Тук е за децата, да. Куклички. 350, Барби, 260 лири, 170 лири. Да. Кой каквото си харесва общо взето. Ето. Да. Ето. 15, 20 лева, 30 лева. Барби. Ето пак комплекти с Барби. За да не е в музея, по-бавничко вървим, да можете да видите и цените. Да разбира се за тези, които ги интересува. Ще го видим, кой е.
Здравейте! Да. 7, 6 плюс 1 от 224,90 на 134. А палм олива е, виж, 24,95. Да, палм олива, да. Душ гел. Да. 50 на 50 процента. Добро е. Аз на мен не ми хареса. Имам още един бадем, който не съм го отворила даже. Да не ми кажеш къде са лирите после. Да не ми кажеш къде са лирите после. 6 плюс 1, хубаво ли е това? Вземем карта и то ще има линия с карта. Да. Ето 90 лири е големия куфар. После ще ви ги покажем на центъра. Ето да го видите от по-далеч какво представлява. А най-най-големите са 1099 лири. Но ви препоръчвам от центъра да си ги купите. Там правят също и отстъпка, ако плащаш в кеш. Ако не плащаш с карта. Да, 70 лири. В той на малинове са танки. Пишно 164. И той модерното пък кое? Аз да се взема ли едно такова? Ми вземи си, ако искаш. Мисля, 164 на 98 на това. Ми той и виждате, той още по-хубаво. Old Spice. Колко е? 233,75. Но това е парфюмът им. Ето и останалите парфюмчета. Да. Garnier. Това е Body Lotion с Body Mist. Мирише много приятно. Хубаво е. Това е страхотно. И ние скъпо в момента е на 50%. 57,95. 116 лет. Или за 5,79. Аз мисля да се взема едно. Аз намазах. Какво е това? Ето, от 115,90 на 57,95. Това е Body Lotion с Body Mist. Хубаво, най-де взема. Той аз се взех много жилет. Искаш ли да го пробваш как мириш? Виж кои са нашите, по шаста си. Ето, какво мириш? Е, 98, от 160. От 180 на 90. Супер. 6 плюс 1. Да, мирише много приятно между другото. Добре, взимаме си. Айде да продължаваме нататък. А, виж, има и такива сини. Чакай да видим кое е по-хубаво. Синото мога да го пробвам. И това е приятно. Другото по-голо. Другото е по-добре. Сигурен ли си? Това е на свежо. Така ли, те и двете са хубави. Давай, продължавай да снимаш. Да. Хубаво е, да. Ти са някакъв обезмъслител, ама? Да, обезмъслител с... За баня. И умушняка. Имахме тук един и са парите. И умуша 49,80. Ето вдигам да видят кордът. Добре ли е? Астеров са... И 57,90 комплекта. Ти е добре ли е 5 лева? Да. Ами по принцип е добре, а малко ти харесва и умуша. Те е такова, нали? Да. Ето го перво, 73,90, па го са го изнесли и тук. Ето тук лимонадата 16,75. Ето димешчетата, където ви казах, че са вече дигнати. 31,50.
и на промоция и това 22,50, а портокала 31,50. Тук е от тях, кое най-хубаве? Черния е за черно пране. А, черния е за черно? Черния е само за черно, да. Нямам черно пране. А другите бяло? Бе, е за бяло, това е за цветно. Цветно взимай тоз, червенето. От 98-90 нас, нали го показва? Да. На 73-90. Да. Добре. Дали юмуша? То е по-разреден, пак е на същия милитри по принцип. Ма те са малко по-надолу вече към това. Давайте направо да отиваме там. И както искаш. Да взема едно, че после да търся какви нотария. В шока е намален на персила 16 пранета на 40 лири. А това е... Ема, персила по-хубаво, ще взема персила тогава. Да. Ето тук разпавичките. Олиото 5 литра, 134,75. Ето го на Мигрус. Захарта, тук 5 кг са 113,75. Да, това е юмуш. Помекотител с юмуш за черно пране. 82,50 е комплекта. Течни шоколадчета. Течни шоколадчета, кремчета, да? Да, и кафенцето на Мехмед. Ефенди 23,50, ето го турското кафенце. Ето го. Ето юмуш. Прах за пране 97,90, 42 пранета, юмуш 5 литров накутител 84,90. Много умириш. Да, от розовете ще се. Подушувай хемица, го подушава, пак ви кажеш какво умириш. Да. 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 Ето тук са другите, по-големия юмуш. Да, 84,90. Да, по-големия юмуш с накутителя 114,90. Така, ние ще влезем тук да си вземем бял вернел. Ела, да, ела. Търсим бялото вернелче. Вернела? Угу. Пани. Бим. Кое покажа? Ами вернилчета, обаче аз нения не го виждам. Били е сензитив в детския, а пак той не беше нения такъв. Нения беше чисто бял. То е хубаво, то всичко хубаво, малко остава. Да. Той че много ефтен това, 30-50. Да. Не, аз да взема едно от пи, едно от пи. Трябва да го и да си нато пи. 39,50 са на Мигрус. Да, то си ефтен, че курчи 30. А, той е на букет, я да го да помириш това? 4 литра. Ето го на вернил другия, 3 литровия, 48,40. Ето го с персил, когато береш, 30 пранета. Опа, е, там е ариал. Ето, отиваме сега към пръка за пране, печния. Да ви покажем. Ето, отново. Ето го тук персила. За 26 пранета е 111,92, а на шока 16 пранета са за 40 лири, когато на пазарите е над 25 лири.
вземате толкова колкото поискате. Ако имате за 100 лири, за 100 лири, ако сте пазарили, можете да се вземете 4 за 40, за по 40 лири. Така, омото 26 пранета, 103,92. А другия персил, ето отново, за бяло с кукичето, той няма цена, но предполагам, че ще е на тази цена, 109,90. Омото 91,92. Все още не съм сигнала до Арила. Ето го бидро са 42,50. Може кажете, че черното по-хубо мириш. 92,44. От 123,90. Да, 25. Но е... Този е за 29 пранета, по-големия вариант. Ето го отново. За цветно, за черно. Кой каквото иска. И ето го тук отново малкия. Маленькичко. 16 пранета, 59,18. 25% на малкия. Да. Ето тук ачето, билината им. Бревчетата, бревчетата, да. Те намалени, виж ги имаме. Имаме ли бревчета ние в къщи? Има. Си още имаме. Имаш ли такива? Бревчета имаш ли? Намалени са, виж. Намалени са, 46 на 20. Ето препарация тук. Ачето, оксиджена, който е във доместо са на 19 лири намален. Сините. Синото, а не? Да. Сините са най-хубави. Нека не може това. Стои до изчава. Ние да продължаваме малко напред. Значи ние тези 7 кг за тия. Ето до Венюша, 67,92. Мисля да се взема. Ето и за цветно има, и за бяло пръвно има. По по-големи 88,40. Този е за цветно, за петно. А този е специално за килим. Аз си взех вениш за бяло пране. За избелване. Да, да сменим местата, дайте тук. А, там не са нашите. Ето. Да, е тук това. Ой, дайте и за стратегии, и за свети. Новите придобивки. И понякога и ние се отпускаме. Така. Ето мистър Москов. Да, това е за ламинат. Ела да видим за ламината какво да изберем. Я помирши това, хубаво ли? Да го помириш? Да. 21,50 на мигрус, ето го. Не, нищо не мириш. Как да не мириш? Ти за ламинат, не? Да, ето това е с лавандула. Я да видим с лавандулата. Ако ние ще вземем това на цифа. Това е най-хубавото и по принцип го дава даже за нашия моб. Кое е което? На циф? Да. Виж, с океан го има и портокал. Пак ли е също това за, да, за ламината? Да. Не, не побива. Ама не, то това е за, не за ламина, това е за баня и това е за ламината, значи само. Да. 45 и 75. Е за ламината. И ти са го взели, виж, той е хубаво, останали са две бройки. Добре, добре. Да. Да го взема на него? Това също е за ламинат. На 33 лет, взема едно такова. Видите ли да ги взема? Не, не, пробвай първо да видим, ако не е хубаво. И ти видиш на сапунки на това, да? А, не, ау, не. Сапунки, не, не. Сапунки, не. Значи, вземи само цифа. Е това. Да, ето това си избрахме. 45-75.
Той знаеш какво течен сапун трябва да си. Този дето, нали, нашия са цък цък цък, нали да не го прави на пяла. Mm-hmm. Къде, къде го имате? Ами той е тук претечните сапуни. Къде? Им претечните сапуни. Ето 51.12 да. Имаш. Тук трябва да е. Да. Да, мат. Не го виждам обаче аз. Обаче този модел не се вижда тук. Mm-hmm. Ей, ми от друга ли ще го вземаш от трея? Да. Няма го тук. Той има се направо си има на него такова. Едно вътре в него има такова да се слага. Какви са пълчетата? Да, па. И турото. Няма го тук. Не идем да върши. Мента са на промоция. Ето Дафа, 16 лири. Тук е тези на Далан. Сапун, четеш? Да. 3 кг 600, 47, 90. Айде да ходим през откориите вече. А? Да. Да поснимем места. Кичен, кичен сопин трябва да не е, трябва да се вземе. Кой ще се пира? Това кетчуп. Ето кетчупа, за който се интересува. Майонезата. Ето ги отново нашите спагети. Да. Ти има този магазин на курици. Не да? За бани. Трябва. Ето тук имам бактериятки за тези мисто. Няма той как само на митин. Ето тук лепщата. Имам и панчики сам, генча. Да. Ни. Сутуаша. Много е вкусен. Ето тук за околното, чакай да вляза. Ще имат някакви нови цикла, някакви нови баковки. Колко пари са? 25 лири, 25. Е, швепса, да. А, не. Фанта, да, да. Фанта е 25. Един е по-дешка, мала зала, един. Ето ги летоните, фанта. Летоничкото е 39,50. Я да видим тук. Ето тия летонинята, тя че е намалена. Това ли е? Да, 21,50. Колко ти с какво е? Това е, с, това е динята. Чай да изяма диня. Чай иска диня. Долу, долу, на те. А това е с манго. Това е манго, да. Ти колко ще вземе ние? Аз как да видя тия 4 по 1 метър колко са ето тези, но сега не виждам. Тики си, дайте са. Ето ги. 11.50 е едно. 6 по 11.50. Дини, има да има. Ето не дяло. Не трябва, ако няма да взимаш. Ще вземем. Ние шишета колко ще вземем такива тук? Шишета поне 3-4 сигурно. Дини, бе, чакай, то няма да. Лимон, бе, аз искам и лимон. Лимон не искаш? Не шиш ли праскова? Но той май не е намален лимона. Само джината е намалена. Само джината. Не, джина, джина ще вземем. Аз колко взимам? 4. 4 джинки вземе. Да. Но тези няма да вземем. Тези не седем на такова. Виж, мога разлих са като с гилзите. Бъй, да. Ето го и чето. Ето го. Тя от тези ли искаш? Не знам. И те тези са, да. 6 бройки са 6.35.
Ти ще моля трохи на 18 или да. Ето тук са опориките. Чакайте да ви покажем и ето тук. Станам, че цени е толкова, отново както ви казах, диме се малко завишен вече, но имат и много нови видове. Ето, да приближим за цените, който се интересува. Ето и в стъклени чешенци, 49,90. Ето ги капитата. Ето тия димещата са много хубави, смучи. Най-вероятно ще взимем за нас две и за децата също две. Иче! Иче! Вземи, смучи с диня. Смучи с диня? Да. Ние всичко сме с диня. Които? А другото е ягода и банан. Смучи, ето и смучи с тя част. Е, това е ягода и банан. На 16,50 има и диня и ягода. Аз взех на всички ни с диня и ягода. Вземи едно смучи да пи. С диня, тя нали диня обича? Взема и диня да пи. Да. 16. Ето го и капето. Рамазан 18,75. Айде ще вземем едно да го пробваме ето. Ти какво е вишничка ли? Ами капи Рамазан са води. Рамазан, Да го пробваме, може специално. Няма да пробваш капи Рамазан. Празникът им да са го поснали в момента. Ето. Много тези. Ето сладичкото. Ами мисля вече да е това от този магазин, да се донапазарим и да продължаваме напред. Да, основно показахме всичко, което трябваше. И ще се включваме после до после. Чао! Айде сега на включване от магазин Шок. Планчиките 29 литра, 2 литра и половина. Сочета. Студен чай. Сот курихте. Чипс, здравей, здравей. Okay. Магазин Шоп, казваме на бързичко тук. Ето чипчета. Ние взимаме от този, който е от 10,95. Синия. Какво се търсиш? Какво се търсиш, казвам? Какво? Кекчета, разтига. Чай да покажа зеленчуците, тук лимоните. Патоджан. Лимоните 18,90. Краставиците 11,90. Чай е тук. Хлебчето. Ето хлебчето, 5 лири. Хляба не е мърда, всичко мърда, но хляба не е мърда. На 5 лири. Ето тук чизчета, чизита. Да направим много кратко включване и тук. Тук показах. Тук ще продължим сега. Ето ги млечни шейкове на Димес, 15 лири. Турско чай 48,50.
като йогурта, 49,50. На мис. Къде го се откори? Ето сирени. Различни разпасовки. Тук е шкалачето. Пилешки. Филе. Бон филе 95 лири. Тук макарони на 7,50. Макарони 7,50. Урис 19,50. Пак червената леща 22,50. Олио 5 литра на 134,75. Зехтина е на 195 лири. Малката бутилка олио 69,75 2 литра. Тук кухненска ролка на промоция 39,95. 6 бройки на комфорт. Тук бинго, фреш. Ето тук пак Бернил, 59,90. Бинго софт. Арела. Килограм и половина, 59,95. Не течен. Карболона 89 лири. Черния. Турсила на 79,90. Голямата труба на турсил 149,90 на промоция 10 кг. Не може, не може. Така са отлечите им, да са от корейки. Вие си вече на каста, така ли? Е, хубаво, добре. Ето така малко паста за зъби. Четки, 26,52 четки. Ето мокра ти кърпи, тук на 22,50. Промошънс. Що стана цялата сметка? 191,85. То е, нали прах за парни персила? Да, да. Персилчета. Те на промоция, като напазариш за определени пари. Това е сметката. Ами това е от нас за сега. И така вече ще влезем да разгледам и А101. Ето е Светланка. Разгледахме шока. Шока, сега А101. Ако искаш обърна хората да видят, че шока е тук, А101 е до него. Да, ето го шока. И веднага срещу него се пада и ето обръщате се и веднага на А101. Той е точно до складовете тук се пада. Преди да се спуснат са складовете, точно така. Ето ги, складовете са тук надолу, да, то се вижда. Ами айде да влезем да го разгледаме, ето го магазинчето. Ето това колело, ще тяхме да го допълваме на колко. Да, ето това колелце за 499 лири. Ето тук да ги разгледате, паузирайте. И се разгледайте там такова. Цените. Актуалните от 29 април, 23-та година. Да. Ето тук. Ами дай да влезем да разгледаме. Даже мисля тук много да не коментирам. Просто да показвам на хората, те ще се видят. Не така? Аз в предния магазин го разкоментирах. Хляба е тук, е 4,50 мисля, че да. Ето.
какво си хареса ти? Какво си хареса, вика? Сваличко, ма. Ай, те се виждат цените, хората да си преценят. Като турски си чайчета. Ето ги. Тук отново зеленчуците. Не, тук е слабо на зеленчуци, общо взето. И мороките не са добро качество. Ето. Кафенца, 3 в 1. Чипсове. Лейс. Самба. Патус. Рафалс. Ето Рафалс. Доритус. Тук имаме солети. Слънчо глед. Сега отдолу ще отидем към сокчетата и към студените чайове. Ето капитата. Няма ли такова? Какво? Кича са пълно. Не може да не е. Нищо, не е долу на склада вече, освен това там пълно. Мали сме до тях? Да, ще отида там, да мога да си бъде много скъпо. Те? 5 коди 40 лири. Опа, скъпня. И колко е, бе? А, 2 литра кола има, виж тук на 20 лир, 2,10. Значи 2 литра и половина. 29 лир, тя също работа пак без алкохолните. Ето ви тук. Пудинги. Ориза. Запила. Олют. Е хартията така пак. Мокрите кърпи. Е, кухненската ролка тук. 63 лири. Така че нейки пластмасови еднократни чашки за чай. А друго интересно, татък е да има нещо останало в глини. Да, да видим какво има. Ох, а, тук е на това. На замразеното, на замразеното. Тук е пица ли това? Пица. 48 лири. Виж, тук има доматени перета. Което и тук е. Млека. Маслини. 98 лир си тя, той е буркан цели. Яйца, дай ми яйца, 6 яйца. 15-25. 5 ли? 2 кг. Би няма да е хуза млечна салата. Виж. Колко лири? А, йогурт, да? Виж, на 40 лир, 4 лир. Колко килограма е това? 3-4. Ето големия йогурт. 39,75. Виж тук, имаш 2 кг на 39,75 ли. Той лято, обаче той гъсно. Ей, той виж на 39,75. 2 кг е. Пак ли е реячко? Към млечните. Ето и кашкавалите отново.
че и той. Тук тия, че... чакай да видим сега тия цифрови и това. Тоги. Свивениш, бинго. Ето ги ауто. Проповете, турсила. До место съм. Арела. 25. Така. Готова ли сте, Оки? Фери. Ами ние сме на каста вече. Оправяме сметка, нали? Айде, до после, Стоанки. До после, Стоанки. Така, Стоанка вече се хареса куфърчето, за което дойдохме. Покажи се куфърчето. Да. 500 лири. 50 лева. Голямо. Айде. Какво ще кажеш? Добре, ще включим от там. От капването. Вече си на центъра. Ето го магазинчето. Има много работи. Чанти, дамски, раници. Всичко. Протомонета. А така. Айде до после. И включваме се малко да ви покажа цени тук. На картите. Ето. След малко, ако видим нещо интересно, пак ще се включваме. Ето, Вичето, здравей! И ето, придобивката ми. Какво ще кажеш? Искам палчета нагоре, над 100 палчета искам на това кивче. Да. Ще бъде много интересно. Ами казах на хората чао и ще се включваме после пак. Ще се включим като чим да хапнем, да дадим информация. Да. До после. Чао. Ето, тук решихме да хапнем, здрасти. Ето ги дюверчета. Решихме да послушаме една реклама. Да, едни благодарности на едни българи, които седнахме на едно място. Ще им да сядаме всъщност на едни дюнери, на хората казаха не дейте са лъжети като нас. Тук е някой маслин. Суки са не са хуба и решихме ето тук. Дюнер by Fast Food, има и Wi-Fi. Ето, пазаруване по отделен страницата. Ето го, тук да видите паролата, да ще ми дам. Правете скриншотове. Ето ги. Трилия. Да. Скриншотове, които минава отска, дори да не хапва. Ето там една пейчица. Да, е там има пейчица и може да седите и да хапате. Да се ползват интернета само. Това е бонус от нас. Ето къде на всички ти. Масичката на паркиване. После ще завърши вече, както да ги гладаш. Надявам се, ще ни биде полезни. Да. Айде тогава да почнем. Чао. Така, за финал вече напазрихме. Покажи багажника вече да отвори. Ами, не е препоръчително да се отваря много. Ай, доплен да мина. Отвори да видим. Ето. Това е. Част от... днешните покупки. Ето го и куфарчето. И там има картия и такива неща тук. Да. Ето е Светланка. Да. Ето на една с двамата. Тук вече мислим да видим да заредим колата на бензостанцията по пътя и да се прибираме. И евентуално можем да се включиме. Да, евентуално може да се включиме да покажем обстановката на граница. Ще, всъщност там ще бъде края, там ще го покажем. Айде, до после. Тук само ви казваме до после. Айде, чао. И над 100 пръчета. Няма да тъхваме. Вие спорваме да излезем тогава сега. И ето, включваме се вече от турската граница. Ето има триколе преди нас. Ето го и нашето шофьорче. Ого, да финал. Да. И нас две, три дни сме четвърта кола. Да. Е, и ще се включваме вече от българската да видим как е положението. Да то... най-вероятно ще е също. Да, вървим един за друг. Така айде, че... да. Добре, айде тръгваме. До после. Чао.
Ето и от българската граница, кое е Халата, минаваме вече и на втората проверка. И мислим вече тук да приключваме влогчето. Това е от нас. Иче, кажи чао! Айде, благодаря! Надявам се да ви хареса гледанията. Абонирайте се, харесайте и както обичам, така на гостина, вие знаете какво да направите. Точно така. Чао от нас!